Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката! Днес ще ви представя една много рядка и много интересна книга, която аз прочетох. Това е Ян Бибиян. Както виждате, това е едно много старо и ценно издание. Затова го държа в това пликче. Нека да го извадим. Ето е самата книга. Запазена е за годините си. Има и посвещение. Елин Пелин и Ян Бибиян. Ян Бибиян – невероятни приключения на едно хлапе. Трето издание. Хемус, София, 1946 година. Картини и корица от Никифоров. Първата глава е портрет. Ето. Други книги за деца от Елин Пелин, издадени от Хемус. Трите баби, Дядовата ръкавичка, Златни люлки, Сладкодумна баба, Правда и кривда, Поточета бистри, Сватбата на Червенушко, Цар Шишко, Ян Бибиян на луната, Штурче свирче. Тази книга е около 160-170 страници. Наистина и много лесно се чете. Тя е едно много малко, така да го наречем, тефтерно издание и е много запазено, с много запазен шрифт и букви. Нека да видим. Ето го и съдържанието. Романът Ян Бибиян е написан от Елин Пелин, картините и корицата нарисувани Минчо Никифоров, книгоиздателство Хемус, издадена книга в 6000 бройки, които отпечата в своята печатница през 1946 година. Значи тази книга е отпечатана в 6000 бройки. Една от бройките, разбира се, е тук при мен. Ето има и печат Хемус. Сега, разбира се, тук е малко скъсано, но разбира се, за такава книга, около 70-80 годишна книга, е съвсем нормално. Аз бих казал, че е много запазена. Разбира се, тук виждате как е автентично. Една много хубава книга с дебели корици. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайк бутона. Ако желаете да получавате известие за още такива интересни видеа, абонирайте се за моя канал.